Сега към един случай с протест на жена, която написа убийци пред Руския културно-информационен център, запали руското знаме, имаше арест, последствие съда е оправда. Мисля, че имаме възможност сега да я видим и да я чуем и да разговаряме с нея. Виктор говори за Александра Милева Алекси. Добро утро, надявам се, че ни чувате добре. Кажете, какво се случи преди и след ареста? Всъщност, колко време ви държаха? Колко време бяхте задържана? Добро утро. Искам само преди да разкажа за ареста, да обясня защо аз направих този протест. И преди една седмица аз се върнах от Донбас, където бях зад фронтовата линия и наблюдавах какво причинява руската армия на украинските цивилни. Като преживях няколко бомбардировки, паднаха бомби до мен, прекарахме един ден в мазето на един дядо, където се криехме от бомби, които не спираха да падат. Руски дронове караха след нас. И като цяло аз бях много разстроена от всичко, което видях в Украина. И това беше причината аз да направя този протест. И искам и да вмъкна, че тази сутрин мои приятели в Киев ми писаха, че цяла нощ са ги бомбардирали. И според мен това не е нормално една държава да нападне съседската си държава по този начин. И това беше моята причина да направя този протест. А вие всъщност сте били в Донбас, за да снимате филм, нали така? И покрай това сте видели целият ужас на войната. Добре, защо по този начин? Защо на това място? Колко време ви държаха в ареста? Няколко часа или повече? В ареста ме държаха 23 часа, като през цялото време от както ме взеха пред Руския културен център до Първо районно, не ми обясниха защо съм прибрана. Полицаите ми обясниха, че не съм направила нищо нелегално, но че ги дразня, че не било редно, че руснаците са били разстроили и че когато ги попитах дали мога да се получа личната карта, те казаха, че ме разтурят. Можете ли да ни кажете, да значи сте снимали филм, с какво се занимавате по принцип в България, какво работите? Аз съм студент, живея в Нью-Йорк, в момента уча магистърска степен по изящни изкуства. И всъщност този филм е част от моята магистърска теза, която се представлява филм за Украина. Имате ли, приятели, казахте, че имате, но близки, някаква породнинска линия? Имате ли хора в Украина, в Русия? Нямам роднини в Русия, нито в Украина. Мислили ли сте около това, доколко, защото вие подпалвате руското знаме, правите ли разграничение между руския елит, между Путин? Мислили ли сте портрет на Путин, да речем, да изгорите? Или смятате, че руснаците са наясно с всичко, което се случва, с агресията на територията на Украина и ги приравнявате към Путин? Със сигурност не приравнявам всички руснаци към Путин, но това знаме е знамето, което танковете, които влизат в Украина, носят. Така че мисля, че това да го запаля се равнява на това да изрази протест срещу руската армия. Сега, вас са ви съдили за хулиганство, нали така? Точно така. Осъдиха ли ви в крайна сметка? Признаха ли това за хулиганство? Или не се брои за хулиганство, ако става дума за флаг на държава агресор, която пък нас ни приема като неприятелска държава? Благодарение на моите адвокати, с помощта на боец Полина Велчева, аз не бях осъдена. Делото, т.е. съдята реши, че съм невинна. И това е за сега резултата. След това имаше протести пред Руския културен център на масово горене на руски знамена. Да. Тогава ще си търсите ли правата, щом са ви арестували за нещо, което не е хулиганство? Или... Да. Разбрах, между другото, че имате и американско гражданство. Знам ли, американската държава ще се заинтересува ли от вашия случай? Не, нямам американско гражданство. Така ли? Това има някакво объркване. Добре, Александра. Да, добре, благодарим ви. Благодарим ви за разговора. Да видим какво става при